Така, приятели, здравейте! Тук се намираме на магазина BMW в Германия, в най-големия град. Тук шефа вече си купи кола, чисто нова BMW. Вижте магазините тук за коли. Гледайте за какво става на въпрос. Тук се намираме на акцион и в момента купихме на оферта Jeep X4. Къде? Това е собственика на колата. Къде в момента? Това е модел 2019 година, на 50 000 км взима човека. Още не е разработена. Това е последният модел, който прилича на X6, ако си имате на представа. Ето това е. Където е